Здравейте, приятели! Честита Коледа и весело посрещане на новата 2020 година. Пожелаваме ви много успешна година, изпълнена с късмет, щастие, любов и избъднати мечти. Не само през тази година, и през всички години занапред. Днес на гости в моето импровизирано студио в YouTube канала ми е Стефан Спасов, който ще ни разкаже за пробиотика Ветом, тъй като той е официален вносител на Ветом за България. Разкажи ни повече за това какво представлява Ветом, с какво е по-различно от другите продукти, които се предлагат на пазара. Здравейте, приятели! Весели празници от мен. Ветом вече е 3 години на българския пазар. Всъщност той отдавна се ползва, но официално вече се внася от 3 години. Опита показва, че има търсене, хората го ползват и са доволни. Ветом е пробиотик, хранителна добавка. Ветом не е лекарствено средство. Ветом не лекува, Ветом зарежда микрофлората с полезни бактерии, нормализира микрофлората в червата и в организма. За разлика от другите пробиотици в България, Ветом е за целия организъм и производител се е погрижил за целия отдел. Тоест, вие имате продукти, които обхващат не само тънкото и дебелото черво, но има също продукти за носа и микрофлората в носа, в устната кухина. Точно така. Прах за зъби с бактерии на Ветом е за устната кухина, като избелва зъбите. Капки за нос ноздрин са за носната кухина и част от тях достигат и до средното ухо. Биосептина е за кожата, даже и по космите на главата. Рекосопат използва ли се? Рекосопат се използва, да. А при рани, зарастване на рани? Точно така. Да. Особено при зарастване от рани, даже го ползват и там по време на такива локални войни и така нататък. Очень много добре така. На руски, да, поне. Ползват го, нали, при огнестрелни рани много добре защото нормализира микрофлората, образува една тънка такава повърхност, която изсъхва и която зарежда с бактерии и помага за по-бързото зарастване на рани. Да. Отделно биосептина даже го може и да се яде. Да се нормализира микрофлората и в устната кухина. Значи той е един абсолютно 100% натурален чисто пробиотичен продукт, да, който независимо, че е създаден за външна употреба върху кожата, може да се приема и вътрешно. Да, той не е хранителна добавка, но все пак да нормализира, тъй като той е с живи бактерии. Да. Значи, Какви бактерии се съдържат в Ветом? По принцип, Ветом използва два вида бактерии. Bacillus amelikofaciens и Bacillus subtilis. Bacillus amelikofaciens се намира в тези, които са за най-напред да кажем за живите бактерии. Живите бактерии са в ноздрина, в биосептина също и в течните ветоми. Те трябва да се държат в хладилника. Докато другите, т.е. събудените бактерии, не живите, те всички са живи бактерии, а тези другите са в Ветом 4, Ветом 3, Ветом 1, тези, които са в капсули, са спорообразуващи бактерии. Да. И тук това е номера, че спорообразуващите бактериите в спорите преминават през агресивните стомашни сокове и стигат до червата. Безпрепятствено, да. За разлика от, да кажем, бактериите в киселото мляко, които не са спорообразуващи и много малка част от тях преминават. И хората ще си зададат въпроса, защо Ветом, нали, толкова е популярно киселото мляко с Bacillus bulgaricus и други видове такива лактобацилус бактерии? Защото едно време те са били приемани наред с бактериите, които се съдържат в Ветом. Това са бактериите, спорообразуващите бактерии. И сме ги приемали по време на хранене с плодовете и зеленчуците. От почвата. От плодовете и зеленчуците от почвата, те живеят в почвата, в кислородна среда. Да. И като полепват по плодовете и зеленчуците, дето се казва принципа на немитите, на мръсните моркови немитите ръце. Да.
Тогава сме ги получали и с прахта по улиците, с въздуха, с водата и така нататък. Говорим за този вид бактерии, които са полезни. Те спомагат на майчината микробиома. Да. Докато тогава, когато сме ги приемали тези бактерии, наред с киселото мляко, с бактериите в киселото мляко, тогава те спомагат на тези бактерии, след като малка част от бактериите в киселото мляко преминат през стомашния сок, тъй като не са спорообразуващи и се заселват в чревния тракт, но там те биха били убити от вредните бактерии, които се намират там. Но тогава, когато се поемат и бактерии, спорообразуващи полезни бактерии, които се съдържат във ветон, тогава действието на лактобацилус се нормализира и се усилва. Да. Тоест, ако отсъства спорообразуващи бактерии, тогава и бацилус субтилис не върши работа, защото той много малко от него пристигат в червата. Да. Ето защо всъщност един човек може да се чувства здрав, ако има нормална микрофлора и ако си я поддържа тая микрофлора постоянно, целогодишно, и не само, да кажем, временно, примерно за един месец, или пък за един курс от един месец. В тази връзка ветон и не само ветон, нали, по принцип и другите пробиотични продукти, но най-вече ветон, трябва да се приемат целогодишно, като се правят курсове. Как е редно да се започне понеже те са 4 вида ветон 1, 2, 3, 4, как е редно да се стартира един курс? Или в комбинация, примерно ветон 2 с 1 или с 3? Практиката показва, че има различни начини на използване. Някои го приемат. Аз казвам, че това не е, да кажем, приумица на хората, които ползват ветон, а практиката, която се е наложила от препоръка на лекари, от препоръка на хора, които разбират и така нататък. Значи, обикновено трябва да се нормализира микрофлората най-напред в тънкото черво. Да се почне, да се казва, елегантно нормализиране на микрофлората. Започва се с ветон 4, който е за тънкото черво. Да. След това с ветон 3, който е за дебелото черво. И след това може да се ползва ветон 1, който е, да се казва, тежката артилерия, и който е за дебелото черво, но там е с този интерферон, за който после можем да обясним за каква му е ролята. Да. Отделно имаме и ветон 2, който съдържа бактериите в ветон 4 и ветон 3 за тънкото и за дебелото черво. Той е в комбинация. Той е с комбинация и той може да се ползва после за поддържане на микрофлората целогодишно. Да. Ветон 2 може да се ползва и в съчетание с ветон 1, също при някакви по-сериозни проблеми. Например, ветон 3 също се ползва 10 дни, като една от наложените схеми е 5 капсули на денонощие през 4 часа по една капсула. В една капсула има достатъчно бактерии, милиарди бактерии, които са достатъчно за един човек, да кажем 100 кг човек. Да. Няма значение дали е малко дете, пеленаче, възрастен човек, 100 годишен човек, въобще няма значение, тъй като от тези бактерии няма странични ефекти, няма нещо, което да се случи. Единствено на 10 000 случая, нали, може да има някой да има непоносимост към бактериите, която преминава в някакъв обрив в рамките на 2-3 дена без никакви лекарствени средства или нещо друго. Съдържат ли захар самите таблетки? Самите таблетки съдържат пренебрежимо количество захар, което не е заказване, да се казва, в тези не таблетки, а капсули. Капсули, да. Значи в производител има ветон в захар, който е в такава балканче банка по 500 мл, но ние не го возим, защото няма смисъл да возим захар. Ние возим този, който е на капсули, който има пренебрежително количество захар и който може да го ползват и диабетици, нали, и хора, които имат проблеми в тая насока. Значи, при тях трябва малко по-внимателно да се почне. Не, че има различни организми, просто трябва да се вземе една капсула, да се види дали ще има рязко падане на кръвната захар, ако няма, се продължава нататък внимателно и под наблюдението на лекар. Това е едно отклонение, но по принцип ветон може да се ползва за всички. И за ракови болни, и за
здрави хора, и за диабетици, и за хора с дисбактериоза, с слаба имунна система, с хепатити. Имаме много случаи хора, които с хепатит и като ползват бетон, той им помага, нали, наред с другите неща, които си ползват. Помага да се възстановят. И пак ще повторя, че бетон не е лекарствено средство, но индиректно той засилва имунната система, предпазва при всякакви заболявания. И, по този начин организма сам се справя с различните заболявания. Да, сам се справя, защото човек, когато има нормализирана микрофлора, той си усвоява правилно храната, пълноценно се храни. Дето се казва, това, което е поел като храна, той го усвоява пълноценно. Да. Много често хора с дисбактериоза, те се хранят, но в смисъл ядат, но не се хранят. Но на клетъчно ниво, клетките гладуват, защото храната не може да бъде правилно разградена и усвоена. Пълноценно. За разграждането на храната ключова роля играят бактериите, именно в черевата. Точно така. Ето защо всъщност бетон помага на майчината микробиома, която се предава по наследствен път от майката с родовите канали. И тя е при раждането и тя е трайно установена. Тя не се изменя и е един вид като щамп, като ДНК-то на човек. Докато в организма природата така е хитра, тя не позволява просто така да влезат някакви бактерии и да се заселват. И който казва, че като се храни с пробиотици и тия бактерии се заселват за цял живот, или ще си засели за цял живот с полезни бактерии, това не е истина. Това не е истина. Значи те влизат, тъй като те са аеробни бактерии, живеят в кислородна среда, те затова издържат 3-4 часа и напускат. И трябва отново да се вземат. И това не е търговски трик, а е един вид повторение и имитация на предишния начин на живот, когато хората са се хранили с плодове зеленчуци, които съдържат тези бактерии. Да. А сега, тъй като тези бактерии са избити вече трайно. Храната е преобработена вече с пестициди, хербициди, плодовете, зеленчуците, почвата е бедна на бактерии. И освен това, самите плодове и зеленчуци се консервират, те се съдържат и се държат на пазара за по-дълго време, са консервирани. Как става консервация? Като се избият бактериите по тях, за да не се развалят. Да. Ето защо човечеството страда от недостиг на бактерии, сега е ерата на пробиотиците. Да, дисбактериоза и... Друг е въпросът какви пробиотици ще си избере човек да ползва. Бетон се е доказал и тук идваме до интерферона. Да. Разкажи по-подробно за това какво е интерферон и каква е ролята му в организма. Интерферона е един белтък, който е открит от един индиец. Този индиец го е изолирал и е доказал, че интерферона е всъщност оная съставка в кръвта, която показва на имунната система какъв е вируса. Да. Чуждия елемент, чуждата бактерия, която трябва да бъде унищожена или нормализирана. Ако го няма интерферон, имунната система е сляпа. Тя, колкото е силна да е засилена с всякакви имуносимулатори, пробиотици и така нататък, тя си е всъщност сляпа. Да. Най-тежката форма на сляпа имунна система е спин. Да. Тоест, организма не може да... Имунна недостатъчност. Имунната система не успява да разпознае вредителя. Точно така. Интерферона показва на имунната система какъв е вируса. Т.е. всъщност, когато, да кажем, влезе чуж елемент в организма, интерферон отива, запознава се, връща се и казва на имунната система така и така изработете такива и такива вещества, такива и такива антибиотици по естествен път. Тоест тия бактерии, които се намират там, в дебелото чрево, в тънкото, в края на тънкото чрево, те, след като получат информацията от интерферона, изработват пак антибиотици, но по естествен път. Да. И тогава организма не се бори срещу тях, срещу тези антибиотици, защото те са изработени от самия организъм по естествен път. А когато приемаме интерферон по изкуствен начин, да кажем перорално или с инжекционно, тогава организма оказва се, че организма се бори срещу него. Макар че е същия интерферон, който е изолиран от същото тяло,
той се бори, след като той го различава като чуждо тяло. Като чужд нашественик. Чужд нашественик и започва да се бори. И започват едни странични ефекти, едни тежки случаи, които са много по-зле, се получават по-страшни резултати, отколкото да кажем с антибиотици. Същата работа с антибиотици. Интерферон се съдържа в етом-1 само или в другите видове ветом? Значи, интерферона той не се съдържа в ветом-1. В ветом-1 се съдържа бактерията Bacillus subtilis, която е кръстоска с плазмида. Тази плазмида, тя, като се заселва в дебелото черво, при необходимост стимулира организма да отдели този интерферон. Ясно, да. Всъщност, да, това е. Той не съдържа. Значи ние го казваме ветом с интерферон, но всъщност това е само да покаже, че интерферона всъщност се стимулира от този вид пробиотик, за да може тогава, когато е необходимо да се отдели и да покаже на имунната система, ето тук има такъв и такъв вирус, трябва да се борим. Да. Ето защо хората много често го прилагат при тежки случаи, при грип, при вирусни такива респираторни заболявания и при други. Например, всичко зависи от микробиомата. Значи, когато човек е много болен, когато човек е, да кажем, болен от тежко заболяване, било то хепатит, било то рак, било то някакъв стрес, някакво вирусно заболяване, тогава човек губи много енергия и енергията не е достатъчна да прохранва и микробиомата. Да. Получава се дисбактериоза. Защото енергията, която организма харчи, отива за борба с болестите. Да. Недостиг на енергия за прохранване на микробиомата и оттам нататък вече пада имунната система. Ето защо е необходимо човек пак да поеме бактерии, за да може да си дозареди с полезни бактерии, които да помогнат стимулирането на имунната система. И да се преболи болестта. Да. От колко години е? Да се спомогне на организма сам да се справи с болестта. Да. Тоест, ветом не е лекарствено средство, да. А той по индиректен път спомага на организма сам да се бори. От колко години е ветом на пазара? При това иска да кажа, че ветом може да се съчетава с антибиотици, но ако те са по инжекционен път, ако те се приемат перорално, те са всъщност взимането на ветом става безполезно. Да, взаимно се изключва, тъй като антибиотиците унищожават микробиома. Ето защо той играе такава роля, само когато, да кажем, не се приемат антибиотици. По време на химиотерапия може да се ползват ветом, защото химиотерапията също унищожава бактериалната микрофлора и хората се чувстват зле от това нещо. Ето защо е задължително ветом да се приема по време на химиотерапия, за да може да се спомага на организма да се нормализира, да се възстановява. Да. Значи, на пазара в България ветом е от 3-4 години, но в света е от 50-те години и руснаците са го използвали във всяка една ситуация. Ние всъщност с това трябваше да започнем, тъй като историята на ветом е много интересна. В кой град в Русия се произвежда? Се произвежда в момента в Русия в Наукоград, който е научно градче на учени, но той е произведен преди много години, преди 90-те години, всъщност се е разкрит на пазара, но той преди това бил засекретен като препарат и е произведен за запазване на съветската популация, на населението при такива пандемии, при епидемии, при бактериологична война, при химическа война, при всякаква война, евентуално. Тъй като руснаците са правили всякакви изследвания, всякакви опити, но са стигнали до извода, че по естествен път, както организма едно време се е поддържал по естествен път, по този начин е най-добре и най-безопасно. Да. И са го открили и са го разработили. Ето защо ветом не съдържа никакви химии, никакви странични такива вещества, освен естествени. Неществото, всъщност, което се съдържа в ветом, той е един вид напълнител, който подхранва бактериите и ги поддържа до момента, до който бъдат прияти.
И това е. Чист няма никакви ГМО-та. Той всъщност е бил засекретен продукт и в последствие вече е пуснати на пазара за обща употреба. В момента може да бъде закупан в България специално от официалния сайт на Ветом, vetom.bg. Ветом България е вносителя Стефан Спасов. Значи да кажем малко и за това. По принцип хората трябва да си купуват оригинални продукти, защото има и много фалшиви продукти на пазара. Да, действително може да са и по-евтини, може и по-лесно да се долагат. И ние тук имахме тази година доста проблеми с доставянето, но те бяха по друга причина, най-вече по транспортен характер и така нататък. Но хората, които някои си купуват, даже някои са си купили Ветом с холограмен стикер. Аз казвам, производителя няма Ветом с холограмен стикер, ама той е много красива опаковка. Да, тя е много красива, но тя не се знае какво съдържа. Тя може... Хора, не си слагайте в организма нещо, което въобще не знаете. То не само, че няма да помогне, то може да не вреди. Така че... Тук на екрана ще покажем снимки на оригиналните продукти на Ветом. Те нямат холограмен стикер. Това е важно уточнение. Да, или да влезат в... Най-лесният начин е да се проследи пътя на Ветом. Това става като се свържете с човека, който го предлага на пазара, да се свържете с било то в сайта, било то в руския сайт как е? Може да го кажеш? Руския сайт е vetom.ru. Да. Нали? Но в българския сайт, или като влезете в руския сайт, ще видите кой е дистрибутор за България, ще видите кой продава там, нали, в други държави и оттам може да се вземе. Но ако искате да си купите от България, също търсете официалния представител на производителя, защото действително не само, че може да не помогне, може и да навреди. Фалшивия продукт, го има на пазара. Значи в нашия сайт са показани няколко такива разновидности на фалшиви продукти на Ветом. Имаме централен склад в Чехия, който е за цяла Европа. Вече го навлезе в цяла Европа. Ще бъде ли пуснат по аптечните мрежи в България или за сега може да бъде закупен само онлайн? Трудна е работата с аптечните мрежи, защото е свързано с доста средства и доста работа. Да, по-нататък... Времето напред ще го има и в аптеките в България. Да, но за сега не. Сега се продава така само с Много ти благодаря. Благодаря ти за информацията, за това, че ми беше гост. И ще очаквам от теб отново да направим следващо интервю, защото имаш още много, което да разкажеш за Ветом. Тъй като много хора в България вече го използват успешно и се чувстват... Аз съм един от тези хора, също мога да разкажа и своята история, как съм започнала да приемам Ветом. Да, ти също го ползваш. Така че очаквайте още видео от нас, приятели, на тази тема. Още веднъж весели празници и щастлива 2020 година. Весели празници от мен.